Добре дошли в Гент. В Амал можете да следвате програма по интеграция. Програмата ще ви посочи пътя тук. Срещате нови хора. Учите и практикувате нидерландски. Програмата по интеграция се състои от 4 раздела. Следвате курс по социална ориентация, подходящ за вас. Учите за настаняване, работа, здраве, образование, мобилност. Обикновено учите в група на език, който владеете. Също така учите един от друг. Края полагате тест за това, което сте научили по време на курса. Знаете ли вече много за живота в Фландрия и Белгия? Кажете това на сътрудника от Амал. Посещавате уроци по нидерландски. Амал ще ви помогне да намерите училище. Учите нидерландски до ниво А2. Накрая ще направите тест. Ако издържите теста успешно, ще получите сертификат. Все още нямате работа? Регистрирайте се в ВДАБ в рамките на 2 месеца. Ще ви помагат с съставянето на автобиография, следване на обучение и търсене на работа. Срещате хора и практикувате нидерландски език извън класната стая. Това е пътят към активно приобщаване. Вие избирате с помощта на вашият консултант какво искате да направите. Например, да спортувате заедно, да се разхождате заедно, да помагате в училище. Този път към активно приобщаване трае 40. Вие сте присъствали на всички уроци, успешно преминавате всичките 4 раздела, ще получите сертификат за завършена програма по интеграция. Този сертификат понякога може да ви помогне да получите белгийско гражданство в бъдеще. Със сертификата можете да посещавате уроци по нидерландски език до ниво B1 безплатно. Ще получите личен програмен консултант. Можете да задавате въпроси относно интеграцията и вашата ситуация. Вашият програмен консултант ще ви помага на език, който разбирате. Не можете ли да присъствате на урок, например защото сте болен или болна, защото работите или защото няма кой да се грижи за децата ви, трябва да се свържете с вашия програмен консултант. Вие плащате за програмата по интеграция. Социалната ориентация струва 180 евро. Уроците по нидерландски струват максимум 180 евро. Плащате също така за учебници в училището. Трябва ли да правите повторно тестове? За това трябва да платите повторно. Максимум 90 евро на тест. Регистрацията и помощта от ВДАБ, пътят към активно приобщаване и личният програмен консултант са безплатни. Понякога трябва да плащате по-малко или изобщо да не плащате. Това видео съдържа много информация. Какви въпроси имате още? Задайте ги на сътрудника от Амал.